В днешната кариера влизаме не само в студентските аудитории, но и в кабинетите на тези, които ръководят и управляват академичния процес. През 2015 година Лесотехническия университет тържествено отпразнува 90 години лесотехническо образование в България. Със своята съвременна структура Висшето училище се утвърди като авторитетен и престижен университет, съхранил и обогатяващ добрите традиции на висшето образование в България. В началото на тази година Лесотехническия университет има ново ръководство, с което ще ви срещнем в следващите минути. Броени дни преди началото на кандидат-студентската борса разговаряхме с ректора и с тримата заместник-ректори за новостите в тази годишната кампания и перспективите пред университета. Професор Илиев, какво включва визитната картичка на Лесотехническия университет? Представете го с няколко думи. В Лесотехническия университет се провежда обучение по 3 от 4-те основни научни области в България. Университета има 6 факултета с 9 специалности, в които се обучават нашите студенти. Едни от най-старите и уникални за университета специалности са горско стопанство, технология на дървесината и ландшафтна архитектура, които се изучават единствено в нашия университет. Разбира се, аз не мога да не спомена и такива специалности, които са утвърдени в България, като ветеринарна медицина, растителна защита, екология и опазване на околната среда, агрономство, стопанско управление и инженерен дизайн. Кои са основните дейности и направления, по които ще работите като нов ректор на университета? Цел на нашата бъдеща работа ще бъде развитие на университета като модерен учебен и научен център, пълноценно интегриран в европейското образователно и научно-изследователско пространство. Жалоните на нашата дейност ще насочват към развитие на научно-изследователската и материалната база на университета като основа за усъвършенстване на обучението. Нашия университет има трайни добри традиции, бих казал, в това да набираме достатъчно, а и качествени кандидати за обучение в нашите специалности. Ние, благодарение на това, че обучаваме в специалности пряко свързани с реалния живот, с природата, стопанската дейност, до сега не сме изпитвали големи затруднения в това отношение. След приключване на висшето си образование, било то в бакалавърска, магистърска степен или пък онези, които придобиват образователната и научна степен доктор, те са най-добрите посланици на Лесотехническия университет в нашето общество и именно това е водещия, бих казал, начин за привличане на млади хора за обучение в нашия университет. На какво смятате да държите повече по време на вашето управление? На новаторството или на традициите? Предизвикателствата за младите хора и включително и в България са много големи вече. Те са предизвикателства и за нас. Ще се опитваме с традициите в университета и България да вървиме по европейския път за развитие на нашето образование и научно-изследователска работа. Благодарение участието на Лесотехническия университет в конкурс по оперативна програма "Регионално развитие", нашия университет спечели проект за модернизиране на библиотечно-университетския център и в момента се намираме точно в този библиотечно-информационен център, благодарение на които нашите студенти, преподаватели, докторанти имат възможност да бъдат достатъчно добре информирани както за учебната, така и за научно-изследователската работа. Лесотехнически университет в рамките на програмния период 2007-2013 участва и успешно реализира 8 проекти по оперативна програма "Развитие на човешките ресурси". Бих искала да се спра на един от тях, а именно развитие на център за дистанционно обучение в Лесотехнически университет, благодарение на който в нашия университет беше успешно внедрена една електронна платформа Blackboard, разбира се, адаптирана за нуждите на нашия университет. Нормативната база на Лесотехническия университет много добре регламентира участието на студенти и докторанти в научно-изследователската работа и на тях много им харесва това, тъй като активно се включват във всички проекти. Доказателство за това са многобройните награди, които са получили наши студенти. Ще спомена само няколко от тях. Последния конкурс "Зелена кухня" на Bosch, 2 от първите 3 места
бяха спечелени от екипи от специалността интериор и дизайн за мебели. През 2008 и 2010 година Мини Нобел, наградата на Шведското посолство за екология, бяха спечелени от наши студенти. През 2010 година 2 златни медала от Пловдивския панаир бяха спечелени от наши студенти с проектите си за обзавеждане на апартаменти от специалността технология на дървесината. От годините, когато се въведе държавния зрелостен изпит като възможност и признаване на оценките при кандидатстване на висшите училища, ние също въведохме тези възможности и по всички специалности признаваме държавните зрелостни изпити. Разбира се, в нашите правилници е отразена спецификата на съответната специалност и онези оценки, получени на държавен зрелостен изпит по логичните близки дисциплини. Тези две кампании, които провеждаме с възможности за заявяване на конкурсни изпити, са предварителната в началото на април и основата през началото на юни. Още в края на месец март тази година, 28 март, започваме да приемаме заявления от кандидатите, тези, които желаят да се явят на предварителни изпити. Професор Илиев, кои са предимствата на Лесотехническия университет, с които ще привлечете повече млади хора? Университетът разполага с модерна база за образование и освен това ние считаме, че сме уникални в България по отношение на практическото обучение на студентите. На доста места в България предлагаме различни възможности за практическо обучение на студентите, за почивка и за усъвършенстване на техните познания. Като се има предвид тази комплексна сила на нашето обучение с преподавателския състав, с базите за подготовка, лабораториите и всичко това, което предлагаме като обучение, всички млади хора са добре дошли да се подготвят по нашите уникални, а и други специалности, които предлагаме. Всичко това ни прави силни, защото се получава здрава сплав между опит, дългогодишни традиции, енергичност и нестандартни идеи и решения. Считам, че това е едно място, в което младите хора, които имат желание, биха желали да се реализират за бъдеще в сферата на природните науки, са добре дошли при нас. Вратите на нашия университет са широко отворени за всички онези студенти, които обичат природата. Добре дошли сте. Надяваме се, че ще намерите вашето поприще в Лесотехническия университет.